Вторият лицензиран развъдник за сибирски котки у нас се намира в Добрич. Той е приютил общо 9 породисти животни. Черен, пухкав и огромен красавец дава повод преди 2 години на семейството на Венера Костадинова от Добрич да помисли за създаването на развъдник за котки с родословие. Като любител на дългокосместите породи, тя се спира на сибирска котка. Видях в обява дивозора, женската, която снимахте в началото и по-настоящем майка на котенцата в един варненски развъдник. Когато я видях обявена, тя беше, мисля, че на 5 дни. Тоест, аз си бях влюбена в нея още от котенце. Проведохме разговори с нейния развъдчик. Развъдника се казва Russian Miracle, който по-настоящем затвори. Точно за това всъщност ние сме един от 2 български развъдника в момента. По-късно стопанката се здобива и с мъжки породист котарак от английски развъдник и началото е поставено. Следва регистрация в World Cat Federation и участие по изложби. Появява се и първото поколение сибирски котета, всичките мъжки, вече почти на 2 месеца. По правилата на регистрираните развъдници, котенцата се отиват при новите си стопани на възраст след 3-месечна, когато са им направени абсолютно всички задължителни ваксини, чипирани с европейски паспорт, родословията, всички обезпаразитявания. Така че всъщност те не могат да напуснат нашата къща преди юли месец. Това е аборигенна руска порода, възникнала в Сибир без човешка намеса. Животните са спокойни, изключително интелигентни, едри, с характерно окосмяване в различни цветове. Характерното за сибирката е структурата на тялото, разположението на ушите, формата на муцуната и най-характерното, което всъщност на мен ми е любимата черта, сибирка, но се вижда общо взето само зимно време, сибирката прави един голям шал, който стои като лъвска грива около главата й, но вече в този сезон постепенно видяхте какъв косопад имаме, тя го хвърля и се подготвя за лятото. Двама от любимците на Венера вече са носители на награди от фелинологски изложби. Първата ни изложба, както за мен, така и за тях двамата, беше миналия ноември в Варна, организиран от Български съюз на фелинолозите, на който сме члени, всъщност нашия развъдник е регистриран към ВЦА, чието представител е Съюза на фелинолозите в България. На тяхна изложба дивозора отиде само на 10-месечна възраст, което е пръга, от който тя почва да се състезава като възрастна котка, а Фернандо беше 2 на 4. Изненадващо дори за съдиите, тази 10-месечна котка стана на второ място в изложбата сред всички породи, като взе титла най-добра сред най-добрите второ място. 2 пъти стана кандидат шампион с отлични оценки, завърши 5-та на ВЦ Фринг. По-малкият Фернандо също е носител на отличия, още от 4-месечна възраст, сред които е и титла от украински развъдник. Сега предстои на 31 май, 1 юни пролетната изложба на Съюза на фелинолозите и ВЦФ в Двореца на културата и спорта в Варна. Фернандо отива за първи път като възрастен да се състезава, т.е. той ще е единствената котка, с която ще участвам, като се надяваме и по моя преценка ми трябва да се представи много добре. И живот и здраве на есенната изложба и двамата да си затворят кръга и да вземат титли шампион. В къщата и двора на Венера Костадинова кипи живот, а любимците са много. Породисти котки, папагали, зайци, кучета, декоративни кокошки, гълъби.